Община Лозница се намира в североизточна България, една от 7-те общини, територията на област Разград, разположена на югоизточно от Разград. Основният поминък в Лозница е животновъдството и земеделието. Имаме промишлени кооперации, които се занимават предимно с зърнопроизводство на житни култури. Основната безработица в Лозница е 33%, но и трябва да се има предвид, че скритата безработица е много по-голяма. На територията на община Лозница имаме 3 шивашки предприятия, в които общо работят около 200 човека. Имаме 2 хладилни бази, които преработват продукцията от трайни насаждения. Отделно имаме и един завод, който произвежда сферични кранове. В него също така работят около 120 човека. Като се има предвид всичко това, може да кажем за община Лозница, че промишлеността не е така добре развита. Почти във всяко едно село на територията на община Лозница има читалища, където се развиват културни дейности. Училищните настоятелства и читалищните настоятелства работят взаимно и има синхрон между тяхната работа. Трябва да се отбележи също така, че община Лозница отдава много голямо значение на образованието и на училищата. Общинското ръководство реално осъзнава какво ни очаква в бъдеще, ако ни отдадем нужното внимание и значение на децата. За целта ние тази година сме оборудвали по една компютърна зала в началното училище в Лозница и в село Христо Ботев в Лозница. Също така, за да може децата да имат възможност да изучават английски език, сме кандидатствали в Корпус на мира и оттам вече от началото на новата учебна година ще има също така и преподавател по английски, който е от Америка. И всичко това мислиме да го съчетаем така, че в бъдеще децата, които излизат от Лозница да кандидатстват в висшите учебни заведения, да имат равни възможности, за да се развиват по-добре. За летния период мислиме да изнесем центъра за работа с деца на стадиона в Лозница. Там децата ще имат реална възможност да спортуват, да се занимават с културни мероприятия. В центъра за работа с деца ще продължим работа с 3 групи по английски. Ще има и група, които ще се занимават с обучение по информатика. Местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни също е взела мерки. За целта е ангажирана лично тя да намери средства за закупуване на спортни пособия. Преди 2 месеца беше открито ново районно полицейско управление в град Лозница, оборудване с модерна технология, която може да се каже, че е една от най-добрите на територията на североизточна България, с което може да се гордеем. Радваме се на добрата работа на служителите в районното полицейско управление, защото процентът на разкриваемост на престъпленията на територията на община Лозница е 78%. Основно можем да кажем, че община Лозница в сферата на проектите за сега се справя добре. Основното, на което искаме да наблегнем тази година, е да се изработят инфраструктурни проекти, с които ще се подобри благоустрояването като цяло на общината. Затова можем да кажем, че до сега сме усвоили средства в размер на 730 хиляди лева, като се има предвид, че бюджета за общински дейности за цяла година е 530 хиляди лева. Очакваме още инвестиции чрез одобрени проекти в размер на още 500 хиляди лева. Целта не е до края на годината да надскочим 3 пъти бюджета за общински дейности чрез усвояване на пари от структурните фондове на Европейския съюз. За сега мога да кажа, че се справяме добре като нов екип. И за мен като цяло резултатите са добри. В какви насоки мислим да работиме след това? Да продължим да усвояваме пари от структурните фондове на Европейския съюз с цел подобряване на инфраструктурата и вече след година, година и половина да работим по-активно за привличането на инвестициите, т.е. за намаляване на безработицата в община Лозница. В заключение на всичко това аз искам да изразя своята благодарност към екипа, с който работим в община Лозница, към всички служители, които проявяват разбиране към работата и към това, че ги караме даже по някой път да работят извън работното време. А от друга страна искам така също да благодаря и на своите съжители в община Лозница, които също така проявяват много голямо разбиране към проблемите, които ежедневно ни занимават. И затова искам да кажа, че работейки заедно, както бяхме казали, заедно във всички начинания, може да постигнем много повече. И в това вече някои от нас са уверени, че е така.